И здравейте, потребители на YouTube! Днес правя това видео, за да ви покажа моята цяла къща. И започваме първо от моите рибки. И продължаваме. Тук се храним. Тук си зареждаме телефоните и тези работки. А тук е стаята на моите родители и Xbox-а ми. Имам разни игрички. Имам си и кученце, но то е отвънка. А това е тоалет на банята. Така. Извинявайте, ако много ще бъде кратък този видеоклип. А това танка е моята стая. Приятели, както виждате, аз ви показах моята цяла къща. И чао!